Отиваме към цената на газа. През ноември мегаватт час ще струва 82 лева и 12 стотинки. Булгаргаз внесоха окончателното предложение. Комисията за енергийно и водно регулиране го одобри. Така увеличението е 36% спрямо октомври, когато плащахме 60 лева и 41 стотинки. Мотивите за по-високата цена е ръста на цената на природния газ на международната борса, която е част от формирането на крайната стойност, а покачването дойде след началото на конфликта между Израел и Хамас. Въпреки това, експертите не очакват нови шокови цени, като през зимата на 2022 година. Енергийният експерт Иван Хиновски е тук при мен. Здравейте, господин Хиновски. Здравейте. Добре дошли. Здравейте. Вие присъединявате ли се всъщност към тази прогноза, че не се очакват нови шокови цени като тези през 2022 година? Трябва ли това да го отбелязваме като някаква голяма новина, самото увеличение на цената на газ за ноември? Не, това е очаквано. Аз винаги съм казвал, че есенният период е свързан, есенно-зимния е свързан с известно покачване на цената на природния газ, не само на международните борси, но и в България. Но при нас има, при нас случаят е малко по-специален, има допълнителна компонента от това, че част от скъпия газ, нагнетен в Чирен, се изважда от системата, т.е. вкарва се в мрежата, защото рано или късно това трябваше да стане. Ние винаги сме казвали, че това беше голяма грешка на нагнетяването на газ в скъпия период, но сега в момента си плащаме. На това ли се дължи покачването на цената? Компонентът, че този газ вече излиза от Чирен, а той е скъп. Вече излиза от Чирен и той е съвсем скъп. Миксира се за голяма радост. Ние все още основната ни компонент е азерския газ, който е на много ниска цена, защото се реферира спрямо петролните продукти, а те са на сравнително ниска цена все още. Аз смятам, че ние не можем да очакваме, тъй като района вече се напълни, в кавички казано, с природен газ. Следващата година ние пускаме регазификационния терминал в Александрополис. Тоест вече около нас има редица оферти на газ. Не би трябвало да се очакват драматични скокове. Въпреки всичко, аз смятам, че през декември и януари ние ще имаме още едно частично повишаване на цената на природния газ, защото влияе риск от военните конфликти, влияе също продължаващото изпомпване на газ от Чирен и ние неминуемо ще поддържаме такава цена. Казвате частично. Подчертавам, че въпреки това цената на природния газ в България е под нивата на борсите в Западна Европа. Тоест, ние сме все пак по-пощадени от цената на природния газ. Казвате частично повишаване на цената. В какви рамки може да бъде това? Не повече от 10. Значи, този скок се очакваше, ние отдавна очакахме. Той започва в периода преди пускането на... преди отоплителния сезон, в който ще има голямо потребление на природен газ. То ще се запази също през зимата. Не повече от 10 до 15% е нашата прогноза, че ще има допълнително повишаване в центъра на зимния период и януари и февруари. Всеки месец се правят прогнози за цената за следващия месец на газа. В случая имаме вече утвърдена цена за месец ноември. Означава ли това, че за декември цената пък може да спадне надолу? Не, няма да спадне, защото аз пак ви казах, значи потреблението е водещия фактор в ценообразуването. Сега влизаме в зимния период, повишава се потреблението. Да, и цената расте. Това е като всеки един пазарен продукт. Цената се определя от нивото на потребление. Няма видими признаци на борсите. Фючерсните сделки на западните борси се движат в рамките на плюс-минус 10%. От тук нататък, така че аз смятам, че ние няма. Стига да реши Булгаргаз да изважда по-големи количества от Чирен, това би довело до по-високо. По-висок кръст на цената. Споменах и в информацията, която изчетох на нашите зрители в началото на разговора ни с вас, конфликта в Близкия изток. Той до каква степен може да ескалира положението с цената на тези суровини? Ами аз казах, че всъщност част от... И там може ли да се случи някакъв рязък скок?
Не, аз казах, че част от ръста на международните борси на цената на природния газ и на петролните продукти вече е калкулирания риск от военните конфликти в Украина и в Близки изток. Особено в Близки изток, тъй като в Близки изток все пак е район на трасета. Там минават танкери в този район и това е естествено. Естествено е, след като има самолетоносачи в Средиземно море и става все по-голям брой, естествено това вдига цената на риска и на борсите. Това се отчита на борсите. Към момента, като капацитет в Чирен, какво е положението? Защото казвате на няколко пъти, нали, да не го изваждаме сега това количество, защото то е по-скъпо, платили сме го на висока цена. Трябва да се продаде на висока цена. Въпреки това, чисто за нашата сигурност енергийна, имаме ли достатъчно количество? Какъв е капацитета ни на газохранилището? Имаме достатъчно количество газ в Чирен. В момента той е първен некъде 75, около 70%. Започва да се изчерпва постепенно. Правилната политика е не се черпи основно, защото стане много скъп цената на газа, а да се миксира с евтиния газ в Азербайджан, при което цената ще бъде така, каквото е в момента. Добре, да погледнем и към това, което обяви властта преди няколко дни. Строежа на 7 и 8 реактор в АЕЦ Козлодуй. Това колко време отнема, колко тежка е тази процедура, освен строителството, за което е ясно от самото начало, че не е никак просто като процес и като път, който трябва да се извърви. През какви обаче други сътресения може да се премине през в този смисъл? Първо искам да кажа категорично, че това е една добра новина, че това е крайно време да се случи, т.е. да бъдат предприети ефективни действия за изграждането на нова мощност. Защото предишните два министри само говориха, нищо не правиха, нещата останаха в зародиш, само се пускаха в публичното пространство идеи. Сегашният министър, аз смятам, че това е един човек на бизнеса и на действието. Той направи така, че проекта ефективно започва. С решението на Министерския съвет, това е едно решение по принцип за изграждане. И да преди, че има един такъв сложен проект, има редица фази, като решението по принцип за изграждане, което вече е взето в България, и решението по същество, което започва от тогава, което се издаде решение за строителство. Две са основните периоди и фази, би казал, на един такъв проект. Това е фазата на подготовка, която според специалистите и според опита в този бранш продължава 4-5 години, понякога и до 6, а фазата на строителство 5 години. Тоест, ние ако започваме сега, класиката показва, че за 10 години, при добра организация, този проект може да бъде реализиран. Първи блок. Разбира се, след това трябва да има и втори блок, защото тези икономически ефективно е, когато се строят две такива мощности, не за самата организация, но и опита при изграждането. Натрупва се опит, който се реализира веднага във втория проект. По-голяма база, резервни части и така нататък. Тоест, опита, масовата практика е изграждането на по два блок от дадена технология. Има ли нещо, което може да спъне това решение на Министерския съвет? Вижте, значи рисковете в този проект са редица. Да не се лъжим, че няма рискове. Първият риск е от едно непрекъснато обжалване на решение от еколозите. Ние сме известни с така добронамерени екологически организации към нашето икономическо развитие. Ще почва обжалване на ВОЗ, евентуално. Дай Боже да не стане такъв. Второто, което е избора на голямата, на компанията по изграждане, EPC контрактора, за разлика от БНР, в който можем да говорим цял ден за натрупани грешки, в случая трябва да бъде избран контрактор, т.е. партньор, строител, с опит, който е правил такива неща. Няма да казвам имената на компании, те са известни. Компании, които дават гаранция, че в рамките на 5 години ще завършат проекта. За тях трябва да бъде направен конкурс. В момента, в който завърши, получиме разрешението за строителство, това е точката нула в проекта. Т.е. има една 5 години на подготовка, стартват точка и zero point и оттам започва строителството. Аз смятам, че
10 години е постижим срок, защото и вече и нашата проектна компания, която трябва да бъде изградена, много е важно опита й. Много е важно какви хора ще влезат в нея, кой ще я ръководи, добронамереността на политиците да не почват да пречат на процеса по различни причини, защото един от големите рискове в тези процеси е политическия риск. Защо ни трябват тези реактори? Дали не трябва да се говори и по този въпрос на хората, на обществото? Вижте, значи, за публичното пространство не са видни многото анализи, които е правило Министерството на вариантите, тъй като в момента се готви и нова енергийна стратегия, въпреки че не се обявява публично, направени са редица анализи, които доказват, че задължително трябва да имаме два нови блока до 2030-2035 година, защото въпреки че ВЕИ-тата се развиват пандемично в България, аз мога да кажа, че ние имаме повече отколкото ни трябват, но в един период, хубаво лятно време, при слънце, да, но представете си какво се случи дълги, мрачни, мъгливи дни. Системата с какво ще работи, след като към 38 година ние трябва да извеждаме топлоелектрически централи задължително. Просто пазара ще ни наложи да бъдат изведени от експлоатация, заради високите цени на емисиите. Това ли е ориентацията на света като цяло? Ще ходите на една международна конференция ядрена? Да. Вижте, всички страни около нас, Чехия планира два нови ядрени реактора, Полша планира 6, 4 и южнокорейски два реактора AP1000, Унгария строи два нови блока, Словакия проектира, Румъния. Сега, ние сме в същата си ситуация на структура на енергийните системи. Имаме стари мощности, които трябва да бъдат изведени в даден период, за да се получи сигурност. Сигурността на енергийната система, особено с отчитането на периода, в който ще дойдат и електромобилите с техното високо постоянно потребление, ние сме длъжни към 2035 година да имаме минимум 4000 мегавата базови мощности. Благодаря ви, господин Хиновски, за този разговор. Очакваме ви отново. Тепърва ще има какво да говорим по въпроса, свързан с изграждането на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама и поглеждаме вече към предстоящия балтаж, в конкретика към машините, които се подготвят да стигнат до секционните избирателни комисии в неделя.